Здравейте и добре дошли в моя канал за плетене Нити и Кити. В днешното видео ще ви покажа как да си направите това симпатично кълъвче с един от най-любимите герои на децата в момента, малката Буи. В кълъвчето може да се сложи телефон или пък може да се поберат доста училищни пособия, моливи, гумички, химикалки. Използвала съм три нюанса на синьо, както и малко жълто или съответно може да се използва и оранжев цвят. Куката за плетене е с размер 2,5 мм. Нека да видим и останалите материали, които ще използваме и да започваме! Първо ще изплетем основата на нашето кълъвче, което представлява всъщност главата и тялото на Буи. Ще използваме тъмно и светло синьо, като аз използвам марките на Alize Cotton Gold и Yarn Art Jeans. Започваме да плетем с светло синьото и изплитаме 21 синджир бримки. Следващия ред започваме като плетем една надавка във втората бримка, тази която е по-близо и от страната на куката, с която плетем. След това продължаваме да плетем по един нисък пълнеж в следващите 18 бримки. Последната синджир бримка изплитаме 3 ниски пълнежа. И сега продължаваме да плетем от другата страна на синджира. Правим по един нисък пълнеж в следващите 18 бримки и завършваме с още един нисък пълнеж в последната бримка. Общо трябва да имаме 42 бримки. Използвайте една игла, за да скриете началното конче, което ви е останало. Продължаваме да плетем, като от ред номер 3 до ред 27 правим по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред и всеки път трябва да имаме по 42 бримки общо на ред. Thank you.
завършите ред 27, изплетете още един нисък пълнеж, след което сменете на тъмносиня прежда. И така, от ред 28 до ред 41, отново плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. От тук нататък започваме да плетем капачето на калъфа. Изплитаме един нисък пълнеж в първата бримка. След това правим една синджир бримка и завъртаме плетката. След което изплитаме по един нисък пълнеж в следващите 21 бримки. Отново правим една синджир бримка и завъртаме плетката. За ред 43 изплитаме по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. Правим една синджир бримка и завъртаме плетката. От тук нататък започваме да плетем свивки на всеки един ред. За ред 44 започваме с една свивка, след това плетем по един нисък пълнеж следващите 17 бримки и завършваме с още една свивка. Правим една синджир бримка и завъртаме плетката. Трябва да имаме общо 19 бримки. Ред 45. Започваме с една свивка, след това плетем по един нисък пълнеж в следващите 15 бримки и завършваме с още една свивка. Правим една синджир бримка и обръщаме. Общо трябва да имаме 17 бримки. Ред 46 и започваме по вече познатия начин. Правим една свивка, след това плетем по един нисък пълнеж следващите 13 бримки и завършваме с още една свивка, плетем една синджир бримка и обръщаме плетката. Общо трябва да имаме 15 бримки. Ред
След 47 започваме отново с една свивка, след това плетем по един нисък пълнеж следващите 11 примки и завършваме с една свивка. Правим една синджир бримка и обръщаме плетката. Трябва да имаме общо 13 бримки. Следващия ред отново започваме с една свивка, след това плетем по един нисък пълнеж следващите 9 бримки и завършваме с една свивка. Правим една синджир бримка и завъртаме плетката. Ред 49. Плетем една свивка, след това плетем по един нисък пълнеж в следващите 7 бримки и завършваме с една свивка. Правим една синджир бримка и обръщаме. Общо трябва да имаме 9 бримки за този ред. Ред 50. Плетем една свивка, плетем след това по един нисък пълнеж във всяка една от следващите 5 бримки и завършваме с още една свивка. Правим една синджир бримка и завъртаме. Продължаваме с свивките. И за ред 51 отново започваме с една свивка, след това плетем по един нисък пълнеж следващите 3 бримки и завършваме с още една свивка. Правим една синджир бримка и обръщаме плетката. Общо трябва да имаме 5 бримки за реда. Последен ред с свивки, плетем една свивка в началото, след това плетем само един нисък пълнеж следващата бримка и завършваме с още една свивка. На ред 53 ще изплетем само 5 синджир бримки. Те ще са част от нашата закопчалка. След което правим една залепена бримка в последната бримка на реда. Режем конеца и с помощта на една игла трябва да скрием кончето, което ни остава. Следващата стъпка е да изплетем муцунката на бои, като за нея ще използваме или прежда с жълт или оранжев цвят. Правим магически кръг и в него изплитаме 6 ниски пълнежа. За втория ред изплитаме по една надавка във всеки един от предишните 6 ниски пълнежа. Общо ще имаме 12 бримки. За ред номер 3 плетем един нисък пълнеж в първата бримка. След това в следващата изплитаме една надавка. И повтаряме един нисък пълнеж, след което правим една надавка. Повтаряме тези стъпки до края на реда, като общо трябва да имаме 18 бримки. Продължаваме с надавките, като за ред номер 4 плетем нисък пълнеж в първите 2 бримки, след това в следващата бримка правим една надавка и повтаряме 2 ниски пълнежа, една надавка. Така до края на реда, като трябва да имаме общо 24 бримки.
За ред номер 5 плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. Отново трябва да имаме 24 бримки. Сменяме със светло-синя преща, след което плетем още един ред с нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. От тук нататък вече няма да плетем в кръг. За ред 7 правим нисък пълнеж в първите, по един нисък пълнеж в първите 3 бримки, след което изплитаме една синджир бримка и завъртаме плетката. За следващия ред изплитаме една надавка в първата бримка. След това плетем един нисък пълнеж в следващата бримка, след което правим още една надавка в последната бримка. Правим една синджир бримка и завъртаме плетката. От ред 9 до ред 18 плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред, след което правим една залепена бримка и оставяме дълъг конец за съшиване. Следва да изплетем и нослето, като за него ще използваме черна прежда. Тъй като черната прежда се вижда доста трудно на видеото, аз ще използвам светло-синя и така бримките ще се виждат по-добре. За първия ред изплитаме 2 синджир бримки. След това изплитаме една надавка в първата синджир бримка. След това изплитаме отново една синджир бримка и обръщаме. За втория ред изплитаме един нисък пълнеж в първата бримка, след което правим една надавка в следващата бримка, плетем една синджир бримка и завъртаме. За следващия ред плетем един нисък пълнеж в първите две бримки, след което правим една надавка в следващата бримка. Правим една синджир бримка и обръщаме плетката. Ред номер 4. Правим един нисък пълнеж в първите три бримки, след което правим една надавка в следващата и последна бримка. За да завършим нослето, изплитаме още един нисък пълнеж в последната бримка на реда. След това продължаваме да плетем ниски пълнежи около цялото носле, като във всяко едно ъгълче на нослето, което е като триъгълник, във всяко едно ъгълче на този триъгълник плетем по 2 ниски пълнежа. Завършваме с една залепена бримка и оставяме по-дълъг конец за съшиване. Сега е ред да направим и ушите. Те се състоят от две части. Едната е изплетена с тъмно-синьо, а другата е изплетена с жълто или оранжево. Започваме с синята част. Отново правим магически кръг и в него изплитаме 6 ниски пълнежа. За ред 2 плетем един нисък пълнеж в първата бримка, след което в следващата изплитаме една надавка. И повтаряме един нисък пълнеж, една надавка. Така до края на реда, като общо трябва да имаме 9 бримки. За следващия ред не правим и не плетем надавки, плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. За ред 4 плетем по един нисък пълнеж в първите две бримки. След това в следващата изплитаме една надавка.
и повтаряме тези стъпки. Два ниски пълнежа, една надавка. Два ниски пълнежа, една надавка до края на реда и докато имаме 12 бримки. За следващия ред правим по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. За ред номер 6 плетем по един нисък пълнеж в първите 3 бримки, след което изплитаме една надавка. И повтаряме 3 ниски пълнежа, една надавка. Така до края на реда. За ред 7 плетем само по един нисък пълнеж във всяка бримка. Последен ред с надавки. Плетем нисък пълнеж в първите 4 бримки, след което правим една надавка. И повтаряме 4 ниски пълнежа, една надавка. И така до края на реда. Следващия ред, който е последен, плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предния ред. След това правим една залепена бримка и оставяме дълъг конец за съшиване. Сега е ред и на втората част от ушите. Използваме прежда в жълто или оранжево. За първия ред изплитаме 2 синджир бримки. След това изплитаме една надавка в първата синджир бримка. След това изплитаме отново една синджир бримка и обръщаме. За втория ред изплитаме един нисък пълнеж в първата бримка, след което правим една надавка в следващата бримка, плетем една синджир бримка и завъртаме. За следващия ред плетем един нисък пълнеж в първите 2 бримки, след което правим една надавка в следващата бримка. Правим една синджир бримка и обръщаме плетката. Ред номер 4. Правим един нисък пълнеж в първите 3 бримки, след което правим една надавка в следващата и последна бримка. За да завършим жълтата част на ухото, изплитаме още един нисък пълнеж в последната бримка на реда, след което продължаваме да плетем ниски пълнежи около цялото ухо или триъгълника, който представлява ухото. Плетем по 2 ниски пълнежа във всяко едно от ъгълчетата. Завършваме с една залепена бримка и оставяме малко по-дълъг конец за съшиване. За да завършим ухото, с помощта на игла зашиваме жълтата част отгоре върху синята. Сега е ред да изплетем ръцете. За тях ще използвам прежда светло-синьо, както и небесно-синьо. Започваме с небесното синьо, като по вече познатия начин правим един магически кръг и в него изплитаме 6 ниски пълнежа. За втория ред плетем по една надавка във всяка една от предишните 6 бримки. Следващия ред изплитаме нисък пълнеж в първите 3 бримки, след което в следващата правим една надавка и повтаряме 3 ниски пълнежа, една надавка. Така до края на реда, като общо трябва да имаме 15 бримки.
След това за ред номер 4 плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. На ред номер 5 започваме да свиваме, като плетем нисък пълнеж в първите 3 бримки, след което правим една свивка. И повтаряме 3 ниски пълнежа, една свивка, така до края на реда, като трябва да имаме този път 12 бримки. Завършим ред номер 5, сменяме на светло-синьо и изплитаме 2 реда само с нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. За последния 8-ми ред правим нисък пълнеж в първите 2 бримки, след което правим една свивка и повтаряме 2 ниски пълнежа, една свивка до края на реда. И трябва да имаме 9 бримки, след което правим една залепена бримка и оставяме дълъг конец за съшиване. Следва да изплетем и коремчето на буи. За него ще използваме небесно син цвят преща. Започваме като изплитаме 11 синджир бримки. След това плетем един нисък пълнеж във втората бримка, която е по-близо до куката, с която плетем. Продължаваме като плетем по един нисък пълнеж следващите 9 бримки, след което изплитаме една синджир бримка и обръщаме. Втория ред плетем една надавка в първата бримка. След това плетем нисък пълнеж в следващите 8 бримки и завършваме с още една надавка в последната бримка. Плетем една синджир бримка и обръщаме. За следващия ред отново започваме с една надавка в първата бримка, след това изплитаме нисък пълнеж в следващите 10 бримки и отново завършваме с една надавка в последната бримка. Правим една синджир бримка и завъртаме. От ред 4 до ред 9 плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. За
да завършим коремчето, изплитаме нисък пълнеж около цялото коремче, като завършваме с една залепена бримка и оставяме дълъг конец за пришиване. Накрая ще изплетем и две малки вежди, като отново ще използваме небесно-синя прежда. Започваме като изплитаме един синджир с 8 бримки. След това плетем един нисък пълнеж във втората бримка от страната на куката и продължаваме да плетем ниски пълнежи във всяка една бримка на синджира до края. След което правим една синджир бримка и обръщаме. Следва втори и последен ред, в който изплитаме по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. Завършваме с една залепена бримка и оставяме дълъг конец за пришиване. За очите на Буи ще използвам филц в черно и бяло, като бялата част на очите ще изрежда с формата на яйце, около 3 см широка и 3,5 см дълга, а черната част е с формата просто кръгчета, които са с диаметър около 1 см. За да изрежа хубаво бялата част, първо си правя шаблон от картон или от лист хартия, който след това изрязвам и с него очертавам филца. Така самата форма ще изглежда много по-добре. Сега е време вече да сглобим нашето кълъвче, като първо пришиваме ушите към кълъфа, позиционираме ги там, където изплетохме двата реда с по 21 бримки. След това зашиваме муцунката, като не разполагаме между ред 21 и ред 40. След муцунката е ред и на нослето, което зашиваме върху муцунката. Продължаваме като пришиваме ръцете малко под самата муцунка.
Следващата стъпка е да зашием коремчето, като широката част нека да е отгоре и тази горна част съответно нея няма да я зашиваме, за да може да се получи нещо като джобче. За очите използваме бял и черен конец и игла за шиене, като първо съответно зашиваме черните кръгове в долната част на белите, след което зашиваме и самите очи точно над муцунката. Накрая пришийте и веждите точно над очите. Време и за последните детайли. Отрежете малък конец от небесно-синята прежда и направете един бот върху черното носле. След това използвайте черен конец или в случая аз използвам много тънка прежда на Yarn Art Violet, за да бродирам усмивката. На задната страна на кълъфа пришийте едно копче, за да може кълъфчето да се затваря. Накрая отрежете три кръгчета от тъмен син филц и ги зашийте върху светлата част на кълъвчето. И сме готови. Вече можем да сложим нашия телефон или да подредим моливите и химикалките. Надявам се, че видеото ви е харесало.